ССК ще има ли стадион? Трябва да питате ЦСКА. Защото от тях зависи строителството. Аз съм предоставил пълната възможност за те да имат до нова година време да си подготвят. Само да кажа, уважаеми тъй като в ССК, аз съм като юноша на ССК, като спортист, този стадион от преди 50 години, това е насип, от външна страна е насип. Пръс, насипна. -на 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 Фактически всичко да трябва да се изрижне да се направи в очертанията на този стадион да се направи модерна конструкция на стадион. И... Точно така. И, идвайки в Министерство, се оказа, че тия всичките години аз съм бил привърженик на ЦСК. Следял съм информации. До година, след година, нов проект, трети проект, пети проект. Представя, в че... футболния ти го защитаваш от 15 години. Не, аз съм бил юрист на ЦСК, после не точа по времето на Ганчев, не съм ги защитал така... в целия пър. Няма значение. И виждам, че няма никакви постъпления, нещо да се прави на армията. Ама никакви. А. Едно общо дружество, не, не функциониращо, някаква идея, в капитала му ЦСК апортира пари и за строителство апортира държавата имот, а ЦСК дава пари. Така участваме, mm -hmm. а решенията в това дружество само с абсолютно мнозинство, всички за. Тоест, ако на някой не му харесва нещо, дружеството Тук е блокирано. Ние взехме решение, ангажирахме и кантора, а, и с експертите в Министерството, аз съм подменил голяма част от тези хора.